Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Излъчваме и на частотите на радио България On Air в цялата страна. Предлагам ви да видите кои са темите, които ще коментираме днес. Днес директно ще видите Седмицата на брака. Какви са съвременните схващания за семейство и съжителство? Коментар на Стоян Ставро, юрист, доктор по гражданско и семейно право. И още. Черна книга на правителственото разхищение обяснява къде потъват парите на данъкоплатците. Студиото. Мила Мошелова, проектен координатор във Фондация за свободата Фридрих Науман. И тази година България отново се включва в инициативата Седмица на брака. В последните дни обаче, покрай дебата за Истанбулската конвенция, бяха извадени като плашило страховете за узаконяване на третия пол и други обстоятелства. Заради това България отново остана с неосъвременени текстове, които да дават повече защита на жертвите на домашно насилие. За съжаление, в последните седмици почти всеки ден по една жена умираше след побой. За промяната в семейните отношения и за възможността на хората да живеят без брак и съвременните схващания на семейството и съжителството, говорим сега с Стоян Ставро, доцент доктор по гражданско право от Българската академия на науките. Здравейте! Здравейте! Доколко основателни според вас са притесненията и страховете, че с приемането на текстове, които, както в България наричаме, свързани с Истанбулската конвенция, по някакъв начин ще бъдат разрешени у нас еднополовите бракове и ежедневната едва ли не смяна на пола? Този дебат така мина като стихия през българските медии преди няколко години, като че ли се позабрави, но всъщност според мен зад него стои една концепция, която има и в Конституцията на българската държава. Член 46 е по-точно това, али не е първа, където бракът е дефиниран като доброволен съюз между мъж и жена, като е казан, че законен е само гражданския брак. И оттам всъщност България настоя на правото си да запази своята конституционна идентичност, както се използва този термин на юридически жаргон, и да направи така далечен защитен удар през тази конвенция, която касае домашното насилие, за да отбрани тезата си, че бракът може да бъде сключван само между мъж и жена. Разбира се, това съществува като текст в нашата конституция, в основния закон, така че ние имаме право наистина да държим на това. Истанбулската конвенция, разбира се, нямаше нищо общо с предефинирането на брака. Тя се занимаваше с много по-тясна тема, макар и да имаше отношение към насилието, което е базирано или провокирано в резултат от смяна на така наречения социален пол, който така не успяхме да преведем на български език. Така че според мен всъщност малко се получи като да стреляме с танк по заек. Разбирам съображенията, които накараха доста хора да застанат зад българското понятие за брак. Не защото брак е нещо, което със сигурност е културно натоварено и също така има много сериозни морални измерения. Но това ни попречи според мен да видим някакси по-надълбоко въпроса, свързан с домашното насилие, и да се опитаме да проведем един разумен дебат върху това, кога един съюз, емоционален съюз, трябва да се превърне в юридически гарантиран такъв. Въпросът е дали пропуснахме много време, лутайки се в тази дискусия, за която и вие говорите в страни от текстовете в Конституцията, по които, между другото, ако не бъркам, имаш и произнасяне на Конституционния съд. Но да се върнем на темата. Колко време загубихме, лутайки се в тези текстове, опитвайки се да ги анализираме по всякакъв начин, вместо да приемем такова законодателство, което от една страна хем да дава по-добра защита на жертвите на домашно насилие, хем още по-добре да регулира по някакъв начин, може би не толкова пряко, но косвено, отношенията между партньорите в една връзка. Всъщност имаше две решения на Конституционния съд, касаещи какво представлява, нали, едното беше директно за въпросната конвенция, другото по специално формулиран въпрос, какво представлява пола по смисъл на нашата Конституция. Тоест два пъти Конституционния съд се произнася по това. В момента има тълкователно дело във Върховния касационен съд по въпроса дали може да се променя пола. Нещо, което пак казвам, нали, беше така провокирано от Истанбулската конвенция, но всъщност е доста самостоятелно като проблем. То влече дебат по много най-различни теми, някакси така
едновременно, което според мен създава проблеми при възприемането на различните аспекти на тези въпроси. И брака се замесва, и пола, и домашното насилие. Така че колко време сме изгубили, някой би казал, че не сме изгубили никакво време, всъщност успяваме да защитим своята идентичност. Други смятат, че действително новите поколения се отнасят по съвсем различен начин към брака. Има много философски реинтерпретации на брака като съюз. Така че не знам дали, как да кажа, проблема е с загубата на време или с нашата готовност като общество да променим една толкова важна действително за нас. Добре, да, струва ли ви се? Като брака. Струва ли ви се, че по-скоро тази тема опира не на база добро законодателство, а по-скоро върху разговора за морала и това обществото как възприема различните нови модели на съжителство. Защото, защото ако стъпваме тогава само на морала, то изглежда ли морално да речем младо момиче да съжителства с възрастен господин или обратното? Това сигурно пак през морала би изглеждало осъдително или бъркам? Да, въпреки че това няма някакво изискване извън минималната брачна възраст, нали? За някаква разлика, която трябва да бъде прегледана от законодателя преди да се допусне брака. Така че това, макар и да може да бъде някакъв морален спор, той юридически не е пречка за сключване на брак. Стига да хората, които са тръгнали да сключат такъв брак, да са над определената от закона възраст. Т.е. да е способни, правоспособни български граждани и други граждани. Всъщност проблема с морала и брака е много отдавна. И наистина брака се е променял, да речем. Един много добър пример в това отношение е така, който дава ясна представа е за децата родени извън брака. Те едно време са се наричали незаконно родени деца и дори самият Кант, забележете, това не е въпрос на българското културно пространство. Кант, Емануел Кант, този философ е смятал, че това са такива хора, които се промъкват незаконно като трафиканти в нашето общество и те не заслужават да бъдат защитени от правото. Незаконно родените извън брака деца, забележете. Това нещо в момента вече, нали, едва ли има някой, който да смята, че това са някакви деца много по-различни от останалите деца, родени в брака и не заслужаващи защита, както се казва и в нашата конституция, особената закрила на българската държава. Когато те са останали особено без родители и тяхната подкрепа. Така че това се е променило сериозно. Най-вероятно ще се променят много други неща в уредбата на брака, но това изисква време със сигурност. Като в нашето законодателство преди малко повече от 10 години бе приет нов семейен кодекс, който в много отношения отстъпи от тази връзка между семейното право и морала. Има един процес на деморализиране на семейното законодателство, именно с цел изчистване на регулациите, които предлага закона, от такива морални дебати. Но това е постепен процес и той няма как да бъде форсиран. Няма как да се случи по-бързо, както казвате, дали изгубихме време. Не, ние просто си вземаме нашето време, това, което е необходимо на нашето общество. Аз знам, че политиката, особено в тази част, е много популистка. Тоест, тя никога няма да, според мен в България, да прекрачи, да поведе тази промяна, тя ще бъде по-скоро първа и политиците ще я последват с законодателството. Дали обаче постепенно излизаме от онова мислене, което някак си идва от изтока, в което жената е нещо като притежание на мъжа, когато встъпят в граждански брак. И мислим ли вече по друг начин за това отношенията между партньорите да не са като притежание един на друг? Ами от теоретическа гледна точка мисля, че това отдавна вече е така, като регулации. Тоест няма някаква разлика между двамата съпрузи в техните права. Нещо повече, даже бих казал, че има обратна компенсация. Грубо казвам, тя е напълно така основателна. Има в някои случаи, да речем, с оглед предоставяне и упражняване на родителските права, жената, съпругата е тази, която е привилегирована. И знаем, че в България има и такива социални движения, активисти, които се опитват да защитят правата на бащата, точно когато става въпрос за балансирането, упражняване на родителските права. Да, балансирането в тия отношения. Обаче, като казвате всичко това и като казвате, взимаме своето време, за да усъвременяваме дори и на така, стъпим на моралното, то означава ли това, че отново ни трябва ново тълкуване за това какво е брак, трябва ни някаква промяна, някакво усъвременяване в семейния кодекс?
Ами трябва ни разговор, да, защото едно от нещата, които се опита да бъде вкарано в семейния кодекс, това е съпружеското съжителстване, семейното съпружеско съжителство, което е така наречения фактически брак, то остана неуредено, то съществува като отделни така разпоредби в различни закони, но всъщност това е нещо, което масово се практикува, меко казано, в България и остава юридическо ирелевантно. Да речем, децата, които се раждат в рамките на един такъв фактически брак, в кавички, не трябва да бъдат припознати. Ако това не се случи, те остават с неустановен произход извън брака родени деца, извън какъвто и да е гроб брак. Така че, примерно, тук ни пречи тази предпазливост, тази консервативност, ни пречи наистина да предложим регулации, които биха били ефективни и биха защитили дори и децата, родени в рамките на един такъв фактически брак. Нали, това, че ние искаме да си вземем нашето време, това е за сметка именно на такива ситуации, в които ние не регулираме и не защитаваме правата не просто на хората, които съжителстват заедно и които биха искали да бъдат примерно признати като някакъв съюз от държавата, но и децата, които раждате в рамките на този фактически брак помежду си. Но като говорим и за тези по-нови отношения, за които казвате и законодателството трябва да се пипне едновременно с това, дали няма да е по-лесно регулирането и на много други неща, като, например, спора за родителски права, поделянето на някакво имущество тогава, когато партньорите решат, че вече не могат да продължат заедно? Ами специално в така речените имуществени отношения между съпрузите, преди, когато влезе сега действащия семейен кодекс, преди около 12-13 години, имаше много сериозна реформа и се либерализира този режим, т.е. съпрузите могат да останат така наречения режим съпружеска имуществена общност, която всичко, което придобиете, е обща собственост, но могат да сключат брачен договор, могат да регистрират режим на разделност. Т.е. тук се даде сериозна свобода и това беше много голяма крачка напред. Сега друг е въпрос, доколко тя се използва пълноценно, доколко създава сериозни въпроси в практиката на съдилищата, но въпреки това имаме една крачка напред. Т.е. чисто имуществено, мисля, че успяхме да направим стъпка напред. Когато обаче касаем въпросите, свързани с по-скоро неимуществени отношения между съпрузите, които и така много по-предпазливо се регулират от закона. Да речем един пример, когато се разлят след развод родителите, може ли заедно да упражняват, ако не са постигнали съгласие за това, родителските права. Имаше специално тълкователно решение, което каза, че след като те не могат да се разберат помежду си, ние задължително трябва да дадем детето на единия от тях, но не и на двамата. Така че то да разпределя времето си по-равно един вид между двамата родители. Оказва се, че всъщност българското, така как кажа, съдебна практика българската, не е готова да инвестира оптимизъм в способността едно дете да се отглежда на равни начала от двамата родители, ако те не са съгласни за това. Т.е. не може да наложи някакъв режим. И между другото, процесите, свързани с предоставяне на родителските права, до голяма степен се пръщат в така малко като че ли изнудване от страна съдиите да се разберат родителите, защото иначе няма да им дарят това, което искат, което е доста неприятно. Защото ако можеха да се разбират, те сигурно щяха да го правят. Понякога се разбират, но понякога не се разбират. Така че има промени в имуществената сфера, бих казал, че са сериозни, особено през брачния договор, така наречен. Но в отношенията родител-дета и изобщо в неимуществената сфера закона ни е доста по-предпазлив, което е разбираемо, може би. И все пак, наистина, това, което ни липсва, е така сериозен дебат върху новото разбиране за това какво е брак. И в споделянето на този институт, дори да не е под същата форма и същото име, в различни други съюзи, които преди всичко, нали, имат емоционален характер, емоционална основа, доколко, нали, това би попречило на нашата култура и на нашата идентичност, може би един въпрос, който ние трябва да извадим страховете и да ги посрещнем. И да ги сложим на масата и да дебатираме зряло по тези въпроси, за които и вие казвате. Благодаря ви много за това интервю. Наистина теми, които обществото ще коментира вероятно в близко бъдеще, ако иска да усъвремени законодателството си в тази посока. Ние се връщаме в студиото веднага след рекламите. Останете с нас. Thank you.